Здравейте, хора! Днес ще правим с една приятелка гимнастика. И кажи нещо, какво ще правиш сега? Тук. Аз ще направя такова. Аз мога да направя задно салто. Искате ли той да държи таблета и аз да го направя? Вижте само, хора, вижте. Стой. Вижте колко високо мога да скочим, понеже аз не съм толкова висок. Ето и така. Аз не мога да ти обърнем камерата, ма. Вижте сега мене. Колко нависоко скача. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Вижте сега мене. Снимай ме. Как е още един така път? само дъжд. Трябва 3 пъти. 1, 2, 3. Айде дъжд само. Стой да видим как ще. Дай по-назаде. Не по-назаде, по-назаде. И там ходи. Да. Гледаме си, да видим как се гледам. Малко е така го дъжд по-надолу. И аз гледам се хубаво сега. С... Не. И за това става по-за мен, че аз съм по-силен от нея. Ай сега, бабай! Абе, ходи ми таблета сега. Сега съм аз. Ох, стой, какво ще трябва да правиш сега? Може, само не ме би. Не. Помощ. Покажете ми. 3, 2, 1. Не, ще щупиш дивана мало. Треки, цака, цак. Ти ще ме довършиш. Разви таблета е бас. Таблет, спиша. Абе, щупи таблета. Ох, ма! Абе, я ще ви така. Малко така. Ние се бием, хора. Ето ята. Стой. Не така, не. Стой, ма. Стой, ма. Гледайте, хора, каква е? Ама хора, само нещо вари. Стой! Я виж, къде да ще се хубаво. Ай, ма! Бау! Стоп! Ау! Абе, стой, ма! Стой, ма! Оре, ма! Какво стана, ма? Оре, ма! Какво стана? Мамо, някой звъни. Оре, ма! Какво стана, майко? Ау! Ау!